5 безумни факта за Lamborghini Countach. Първо, дизайнът. Когато излиза през 1974 година, изглежда като космически кораб на колела. Остри линии, клиновидна форма и вратите тип ножица създават визията на модерния суперавтомобил. Децата имаха плакати на Countach, още преди да знаят какво е Lamborghini. Второ, видимостта е толкова лоша, че за паркиране назад шофьорите отварят вратата и висят наполовина извън колата. Абсурдно, но култово. Трето, първоначално няма заден спойлер. Когато го добавят, колата става по-бавна без реална аеродинамична полза, но изглежда агресивно и клиентите го искат. Четвърто, двигателният отсек е изключително горещ и често поврежда кабели и компоненти. Въпреки това, V12 двигателят остава зад гърба на шофьора. Пето, името Countach означава «Уау» на северноиталиански диалект. Това е възклицанието на дизайнера при първата среща с прототипа и до днес напълно оправдано. Какво мислиш за тази кола?